Здравейте хора, днес сме в тази игра. Някаква супер малумна игра. Не знам, добре, това не е специално с въртуя, не знам. Но проблем с тук можехме да се сменяме. Добре, с това явно можем да погледаме навсякъде. Защото явно с другото не можем. И доколкото знам, тази игра е супер малумна и това ниво аз не знам как ще очаква да го мина. Това е доста бавно. Ако имам нещо да кажа за тази игра, това е, че тя е супер тъпа. И поне аз съм супер малумен. Не съм видел тези неща. И си викам, ей, вижте Breaking Dance. Им се бях. Ще се качува, ей, малмуна. Айде бе, човек, де. Айде, че не мапсувам. What the fuck? Знам, че казах няма да псувам, ама това ме дразни! Това е най-тъпата малумна игра, която съществува. Аз ви казвам, това е супер бавничко. Бавничко! Мама ти деба! Опа! Хайде бе! Алекс? О! Остана ли ти от това? Тия неща? Къде? Не. Верно. Неверно не ми остана. Добре, ли? Що? Искас. Да. Мама! Аз искам и аз малема. Значи ти съм ти брат. Не отлегна тази игра! Няма да чакаме това видео. Ще чакаме тази игра. Никой не знае. Това ще почнем от начало. То ни в играта, вижте, можем да скачаме. Значи ходим така, ето вижте. И ето ние го нормално ходене, ама той може по-бързо да ходи. Ето така. Може и не можем да се бием, защото после ще видите. Сега ходим само напред. И тук идва... Ами просто гледайте. Не така. Ето, той даде ето този меч, където като го вземем, вече можем да се бием. Вече ето, така. Хоп. И по... Насам можем да вземем, чакайте съм, ето тук имам един меч. Явно всички го виждаме. Ме да го сложим тук. Само. Опълхиваме да чакаме играта, където трябва да се бием. И тя бъгна. И ме дразни. Така, луди манче. Да тя... тя се подна. Така, подруги манче, например, не. Сега тук трябва се да има едно съкровище. Опа, не тук. Беше малко по-напред. Тук ти беше
Не си спомням точно. Хоп. Да, ето тук беше съкровището. Сега тъкме тук. И вече имаме 6 диамантчета. И така получаваме такова. И че вече знаем как можем и да взимаме съндъци, че вече можем да се бием и така. Тези глупости. Тук има някаква история, някакъв демон победил нашия баща. Точно ето тук. Ей, нашия мъртъв баща. Ама после той си е... той си е жив. Това ще го направи само за така. Идеме до него, той там ни казва. И тук вече почва да тлепели. И защо? Ето вижте, имаме това. Защото идва това, дето по-там и го побеждаваме лесно. И тук вече той ни побеждава и ние падаме на земята. Както си. И вече сме тук, живи и здрави. И това май беше сън ли? Не знам. За твърде много история. Тоест, малко, значи този... този е портал. По-там вземаме някакви измененча и така. Да. Така, идваме на съм хора. Така, тук ще минем. Сега ще ви казвам докъде ще минем картата. Ще дойде ето тук. Значи и като включи нещо ново, ще го минем. Да. Значи като включим тази полта, дойде ли ново изменение, свършваме видеото и тогава да ви кажа, мога да кача или в четвъртък, или в петък. И събота и неделя. Защото нямам точна информация. Някой път и кача за игра на нещо и забравям и да снимам. И по ето тази причина няма видео в канала. И да. Защото нямам време. Ето, нямам време, може да го ползвам да си чекам на телефона. И някой път аз се вижте така можем също. Хващаме, оставаме, хващаме, скок. И тук имаме съкровище. И да се тръгнат 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Плюс 8 диаманта. Което пак те е малко. Ама с тези диаманти можем да си
да си купуваме някакви нещича тук. Да си правим по-силни всички неща. Ето, вече портата ни е отворена. Да. Що? Колко ти дам? Мятай. Моля. И ето така, ставаме така, само да си видя пак картата. И като дойдем на това и заключеното, спираме клипа. И да. И тук вече имаме нов звяр. Ето го и много. Добре. Даде ни пак диамантчета. Това и само ще го чупа тук. И не ми даде нищо. Хоп. Паяк. Ето. Бам. И тези сините и зареждат ето това тук, синичкото тук, балчето, и то ни дава силата. Да. И така, дран. И пишете в коментарите. Така ще хода, значи чуйте. Планирам следващото видео да бъде на Roblox. Тук можем да си изберем какво повече да си. Ангрейт на маста си, ангрейт на меча. И да. Вече мечът ни е по-силен. Както някои игри правят оръжията по-силни и да така. Май тук вече ще срещнем и с нови босове. Тоест, не точно босове същества. Не. Извинявайте, подбъргах ви. Тук само има някакъв чест. Не. Добре, взех си. И така. Хайде да се маха. Така. Играта и навън няма да... Никога не може да се... Тоест... Да стане тъмно в играта. Никога това не може. И както казах, тези там сината топка и ни ги излезат от горе. А цегвените ни дават живот. Като тази тук е за силите. Тази